Привет от CatPoint. Ще направим едно кратко видео за AutoCAD, как може да си направим 2D документация на база на 3D модел. В случая имаме един такъв 3D модел, който след като сме си го направили, състои се от солидни тела. Нали, в Properties, като дам свойствата на тая масичка, всъщност се вижда, че е солидно тяло. И примерно като посоча съответно човечето, то също е съставено от разни солидни обекти. Това е в моделното пространство. Като отидем в леаута, всъщност виждаме един леаут, в който има viewport. Viewport е един интересен обект в AutoCAD. То представлява част от моделното пространство, което се вижда, като той има възможност, примерно, да му избера, да кажем, един мащаб, да кажем, ако го дам да бъде 1 към 20, то може да стане едно такова изгледче, което да бъде примерно в 1 към 20. Мога също така да направя нов viewport, примерно отново ще използвам командата за viewport, нарича се mview команда, mview. И като дам Enter, всъщност мога да направя един такъв изглед, в който изглед мога да вляза вътре в моделното пространство и да кажем всъщност този изглед, че гледа нещата отгоре. Така че мога да погледна от тази страна, мога да погледна отгоре и така нататък, да си създам много такива изгледи с viewport. Това е по някакси стандартен AutoCAD-овски начин. Само че от известно време в AutoCAD-а е вкаран и още един обект, който не е такъв viewport, ами се нарича ViewBase обект. И бих искал да ви го покажа, ако искате да го използвате, има известни предимства този обект. Ще изтрия viewport обектите, когато работите с ViewBase няма смисъл да имате такива обекти. И на командния ред може да напишем ViewBase. ViewBase команда, която изберем нея, предлага две неща. Или да вмъкнеме обект от моделното пространство, или да вмъкне външен файл. Като първо ще дам външен файл, но всъщност няма да вземем от външен файл, ще вземем от моделното пространство. По-късно ще рестартирам опцията. И всъщност проблемът е какви файлове ви иска да зарежда. Това са инвентурски файлове. Тоест, ако някакъв детайл или сглобена единица assemblies в инвентора е направена в инвентор, може нейната документация да бъде направена в AutoCAD. AutoCAD разчита инвентурските модели и всъщност, в зависимост от това коя посока искаме да го монтираме, нали, отгоре, отстрани, аксонометричен изглед, всъщност може да наредим съответния детайл тук в модела. Няма да използваме обаче от външни файлове, а ще използвам отново същата команда ViewBase, Enter, и ще вмъкна модел от моделното пространство. Ще дам ModelView и вижте как програмата веднага се разбира, че става въпрос за нашето човече, тъй като той е единствения обект, нали, в моделното, и затова го предлага, нали, на Zoom Extend. Сега имам възможност да направя няколко неща. Мога да му дам ориентация, да избера Top, Bottom, Left, Right и така нататък. Мога да избера съответно Hidden Lines, как да бъдат съответно сега в момента иска и Visible и Hidden Lines да ми показва. Аз ще му кажа само Visible Lines, т.е. не искам скритите линии да ми ги показва, бих искал само линиите, които се виждат сега в момента. Така че ще дам ОК. И вижте, по автоматичен, такъв по машинен начин ми казва да подравна останалите обекти по линии спрямо нали, нашия обект. Така че, когато достигна до края, даваме един Enter и програмата, на база на това, че съм му дал само видимите линии да показва, всъщност не ми показва скритите линии. Виждате ли как не ги показва. Ако някъде обаче искам да включа тези скрити линии, мога да цъкна, да му дам десен клик Edit View, при което мога да кажа Hidden Lines бутона отдолу. Бих искал да виждам
Invisible и Hidden Lens в 3D изгледа, при което автоматично почвам да виждам всички линии, които съответстват, нали, на съответния изглед и да кажа окей, нали, точно това е, което бих искал да виждам. Нали? Докато, примерно, при останалите могат да си останат само видимите линии, да се виждат без скритите. Също така бихме могли да направим и още нещо много интересно. Цъквам върху този изглед и казвам десен клик Create View, Section View. Бих искал да направя сечение на моя обект и казвам сечението, нека да се осъществи от тук до тук. Мога да продължа да правя, нали, т.е. може линията на сечение да е много по-сложна. Аз ще избера да бъде само две точки и забележете как сега ми казва къде да монтирам. Аз ще го монтирам отгоре, но после ще го отместя, за да не е надолу с главата и всъщност ще му дам Enter. Ето го обекта, който се появи. Ще го избера и просто ще го отместя надолу да бъде при там, където има повече място. Сега, интересното при този обект е, че той е динамичен. Ако хвана на нашето сечение и леко го разместя, примерно дойде от сам, вижте как автоматично му се променя визуализацията на сечението. Също така, забележете штриховките, там където пресича, се вижда, нали, там където срязва, автоматично добавя такава пунктирна линия, която да не оказва, че там обекта се вижда. Нали? Тоест, в момента, в който пресека тук монитора, нали, на монитора ще се появи линията на сечение с такава пунктирана штриховка. Интересното е, че същото нещо може да се пресече и 3D модел в аксонометрия, само че е малко по-трудно за представяне. Нали? Ако примерно кажа, искам ей от тук, ей до тук да пресека 3D модела, това, което ще видя е, от едната страна е такова сечение, от другата страна е примерно такова сечение. И ето сега, ако се съглася тук, мога да видя всъщност точно мястото, където съм съсякал. Това е нещата, които се виждат отдолу. Нали? Ето го, погледа идва отгоре. И всъщност всички тези отгоре неща са скрити, а почвам да виждам всичко, което се вижда отдолу, в изгледа, в който го гледам и спрямо линията, която е направена сега в момента. Малко по-трудно е за ориентиране, но всъщност наистина това е сечението, което се вижда сега в момента и всъщност ако тръгна да го задигам, примерно ще почна да виждам, нали, по пресичане през по-различно място. Така че интересен е този обект, нали, че се ViewBase, тези DrawingView, но чрез ViewBase командата се стартират и наистина имат малко по-различни такива properties от тези viewporti, които се създават с NView командата и по доста по-различен начин работи. По-облегчени са и повече функционалност имат. Моделът е винаги един и същ и всъщност ако нещо в модела се промени, примерно хвана и изтрия този монитор, автоматично в всичките тези изгледи ще се поднови, нали, ще изчезне, съответно ще изчезне монитора и, нали, няма да е необходимо отново да пречертавам съответно всички тези изгледи. Стига да добавям или да изваждам обекти, те почват да се появяват на хартиеното пространство. Така че това е, което исках да ви покажа. ViewBase командата наистина удобна е, ако се занимавате с машинни детайли, искате да показвате различни неща в AutoCAD. Надявам се да е било полезно за вас видеото и да го използвате във вашата практика. Благодаря ви.